Приключенията на хитър Петър. Шегобийци. Поканили Петър на угощение. На трапезата имало печено агне и вино. Всички яли и пили и се веселили. Накрая сътрапезниците решили да се пошегуват с Петър. Един застанал зад него, побутнал го да се обърне и му заговорил нещо на ухото, а през това време другите на бърза ръка събрали всички кокали от трапезата и ги сложили пред него. Хе-хей! Посочил един към кокалите и се присмял. Вижте, Петър, колко много е ял! Избухнал общ смях. Чакайте! Вдигнал ръка хитър Петър. На себе си се смейте! Аз съм ял само месото, а вие сте изяли и кокалите. Край.